Днес ще ви покажа моята версия на кремвирш с разтопен кашкавал, сервиран в тортиля. И не е нужно да търсите специално тортиля. Може да го поднесете върху питка, франзела или какъвто хляб имате под ръка. Започваме с тиган, в който загрявам олио. В него запържвам един стрък прас за около 2-3 минути. Ако нямате прас, може една голяма глава стар лук. Добавям 200-250 грама чушки. Задушавам ги за около 4-5 минути, докато омекнат и идва ред на кремвиршите. Аз използвах 4 от по-тънките, но може да сложите и 2 големи. След около 3-4 минути, когато кремвиршите се запечатаха, към тях излях 200 мл домати от консерва, щипка захар към тях, черен пипер, непълна чайна лъжица сол и 2-3 клончета мащерка. Ако нямате мащерка, може да ползвате чубрица. Докато те къкрят, си приготвих едно яйце, 50 мл прясно мляко и припълнена супена лъжица с майонеза. Доматите повряха около 5 минути, махнах мащерката и излях яйчената смес в тигана. Разбърках докато не се получи гладка смес и накрая добавих около 80 грама настърган кашкавал. Ще ви трябва още толкова кашкавал за поръсване, когато сервирате. Но трябва да е още топло, за да може когато поръсите кашкавала, той да се разтопи отгоре. Бързо, лесно и супер вкусно хапване. Гаранция, че ще го повторите.